победа. Мнението ти за мача, съответно, сериозен резултат, Първо, благодаря. Тогава не, беше никакъв лесна. Видях, че е много така лопо, успя да се върнат мача. Имах и така късмет с червена като недостата, който получихме в начало така и за жалост след трябва да се и вкарах и тези два гола. Не знам, няма обяснение. Така на почивката си казахме и треньора Липенска каза да не се отпускаме, че така има футбол, ако има малко отпускане, ще вкарат един, втори гол, може да не заравнят. Така стана за жалост, но пак казвам, радващо е, че вкарахме ние и победихме. Успяхте ли да се храните поне малко сили за матча с ЦСКА? Ами не сме мисли за матча с ЦСКА. След утре възстановяване ще направим и утре почнем да се готвим на 100%. Надявам се отидем на армията и да устраним ЦСКА. Изключително дисциплинирана матча. Те е тотална доминация на терена. Смяташ ли, че този резултат е един психологически трамплин за добро срещу ЦСКА? Ами смятам да, имахме така нужда от победи. Така негативните резултати не тежаха ни до някъде. Така след матча с Монтана, след матча днеска, мисля, че ще има повече усмих в съблекалната и да се надявам да отидем с по-добро настроение на армията. И пак казвам да ги отстраня. От две срещи на какво го даваш? Ами, не знам, може би имахме, както казах, и късмет и майсторство. Какво промени нови треньор наистина, за да е бере толкова резултата на борт в последните мачове? Ами първо така, какво промени? Може би настроението се промени в отбора, но аз искам да благодаря на Петър Хубчев. Така, аз лично страшно уважавам този човек и искам да му пожелая успех и да му благодарим за това, което направи с нас за тези години. Какво промени? Тренираме всеки ден, готвя се за всеки мач по-отделно. Господин Липенски си най-рад от мен. Заговори се дори за бойкот срещу Петър Купчев, нещо такова. Не, това са смешна работа, не мога да коментирам. Феновете запяха, купата е наша. Какво би им казал преди матча с ЦСКА? Ами така, ние имахме разговор с феновете. Аз мога да кажа от мое име и от името на целият отбор, че ще отидем се разделя на 100% и се надявам да продължим. Къси.